Здравейте, аз съм Галя Дензел с програмата Движи се добре, която изготвяме специално за Дечко БГ, за да ви помогнем да се потопите в света на ресторативно движение и по-добре да позиционирате тялото си за здраве, функция и тонус. Днес ще работим позициониране на плешките, раменния пояс и главата спрямо тялото. Готови ли сме? Готови сме. Аз съм Нада, здравейте. Благодаря ти, че си с мен. Много е приятно, така да нямам чувство, че си говоря сама. Много често хората, които идват при нас, са загрижени за това, че гръдния им кош не е позициониран добре, чувстват се изгърбени, прекарват много часове зад волана или пък са седнали. И това, което се случва, ще използвам за модел. Завърти се малко, е така настрани. Това, което се случва, е, че работата с ръце пред тялото, ако сложиш ръце пред тялото, започва да повлича напрежение напред. И целият гръбначен стълб започва да слиза напред и повлича и главата. Хората обаче имаме силен рефлекс, животните също го имат, очите винаги да сочат хоризонта. И тогава това, което повечето хора правят, е да вдигнат брадичката, за да може очите да са равни с хоризонта. Това обаче е за сметка на много напрежение в основата на врата. И ако, примерно, ходите често на масаж, може би сте забелязали, че имате доста напрежение във врата. Когато се изправим от тази позиция и излезем от работното си място, обикновено, за да се, репозиционираме след работа, какво правим? Дърпаме плешките си назад и изпъчваме гърдите нагоре. Това обаче не се случва, ако се отпуснеш пак в кофти позиция, това обаче не се случва, изправяйки всеки прешлен по прешлен между средната част на гръбначния стълб и основата на врата, не се случва изправяйки всяко едно от тези прешленчета прешлен по прешлен, а заради скуваността на нашето ежедневие, тази цялата част започва да се движи като едно парче. И всъщност вие се изправяте само от кръста, издърпвате плешките назад и вдигате брадичка, което създава напрежение в трапецовидните мускули и мускулите, които свързват плешката с основата на черепа, там където косата ни започва. Също така създава напрежение в лобалния дял на кръста и много често и проблеми с самите рамене, с зрение, с слух. Пусни се да не те мъчим повече. Това, което предлагаме в ресторативно движение, е да видим кои сегменти са се преместили от своята оптимална, естествена, природна позиция и как можем да ги върнем на мястото им. Нека да започнем с позицията на раменната кост. Ще дойдем с Нада малко по-близичко. Ще си отрежем главите, за да ни виждате добре раменете. Това, което се случва, е раменете започват да се свличат буквално и не само да се свличат, но и да се завъртат навътре, нали така? А раменната кост, тази кост, която свързва лакътя и рамото ви, започва също да се ротира навътре. Ямките на лактите, това са тези местенца на лактите, където са по-видими кръвоносните съдове и можете да напипате сухожилието на бицепса, също започват да сочат навътре и една към друга, ако видите тук и при Нада, сочат една към друга, вместо да сочат напред. Така че това, което ние предлагаме, в момента, в който излезете от работното си място, пък и през деня ще ви покажем как да се позиционирате, да завъртите раменната кост да сочи напред. След това предмишницата ще си се ротира обратно, така че да може големия пръст, показалеца... Показалеца ли? Не, палец. Това е палеца. Палеца. Да може палеца да сочи точно напред. Друг начин, по който може да си напомняте, ако сте в вътрешна ротация, ако раменната кост е много завъртяна навътре, ако носите часовник, някой може пред вас да види колко часа. Докато ако ротирате раменната кост в оптималната ѝ позиция, ямката на лакътя сочи напред, предмишницата е ротирана както оптимално с палеца напред, тогава някой би могъл да види колко часа само отстрани. Нали така? Ето аз имам часовник, може да го видите. Часовник. Напред, настрани. Напред, настрани. Като тази ротация се случва от раменната кост, а не се случва от китката. Нали? Така.
Значи това е първото, което да направим. Раменната кост да излезе от тази вътрешна ротация и да сочи по-скоро напред. Така, когато ходите и ръката минава зад вас, можете естествено да разтягате мускулите на гърдите, може естествено да натоварите мускулите на трицепса. А какво се оплакват повечето дами, че имат отпуснати трицепси, които биха могли да се натоварват с ходене, ако раменната кост е в оптималната си ротация. Второто важно нещо, ще да се въртим така странично, второто важно нещо е, знаеш ли, даже можеш да сложим да седнеш, само че седни така, че облегалката да от тази страна и да ти седиш целия връх. Другото нещо, което често правим, е да съберем плещите, за да може да се престорим, че стойката ни е добра. Това, което ние ви предлагаме, е да отпуснете плещите и да им позволите да застанат максимално широко на гръдния кош. По този начин имате оптимално място за дишане и ако сте ротирали рамената кост, да си сочи напред, където е мястото, когато сте прави, когато ходите, ще видите, че много по-малко напрежение имате във врата. Третото супер важно нещо е това повдигане на брадичката. Тази екстензия, която се получава във врата, когато се опитвате да дигнете очи, така че те са на нивото на хоризонта, пък вие тук сте сгънати, това за да можем да го преодолеем, ще ви покажем конкретни упражнения в 5-минутните тренировки, но се опитайте да удължите колкото се може отзад врата. Ако си представите, че има една линия между основата, там където косата ви започва, и долу съвсем основата на врата, където врата се свързва с торакалния дял на гръбначния стълб. Ако си представите, че има една линия, тук да се опитвате да поддържате тази линия максимално дълга. Ако искате да си го представите в сантиметри, ако вдигнете брадичката, представете си как тук всичко се свива и примерно имате 3 или 4 см разстояние. Докато ако удължите отзад врата и приберете брадичката, то това разстояние може да стане и 8 и 10 см. Съвсем произволни са тези цифри, просто да си представите тази дължина, която имате на разположение отзад във врата и тогава ще забележите, че трябва да преместите очите си. Очите имат мускули, те също могат да се местят. Така че, ако удължите врата и брадичката е на едно ниво с пода, забележите, че очите ви не сочат там, където бихте искали, просто преместете очните си ябълки. Нали така? Мик-мик, които също имат собствени мускули и можете да управлявате. Ще се въртим стола настрани, защото много често това, което виждаме на работното място, е, че цялата тази кривина, ще наречем, започва да се случва още от таза. Тоест, не просто започвате да се свивате от гръдния кош и от горната част на гръбначния стълб, а това започва още долу от таза. Надо, ще покажеш ли, ако си позиционираш таза оптимално, оптимално позициониране на таза означава, че ето тези костички тук, които напипвате и пубисната кост, когато сте седнали са в една равнина успоредно на стената, която е пред вас. Нали така? Ако примерно вземете една книга, всички точки по предната част на тази книга са в една равнина спрямо стената пред вас. Само че повечето хора сядат как? Така че са си седнали на опашката и всъщност пубисната кост е пред костичките на таза, пред крилцата на таза. И се получава едно, нека е точно тук да го покажем, получава се едно пропадане назад. Пубисната кост е, може ли да стигнеш всички сега? Пубисната кост е пред крилцата на таза, Нада в момента си е седнала на опашката. И това повлича целият гръбначен стълб да се изкриви напред. Нали така? За да компенсира. Докато то е по-скоро свързано, то не е толкова компенсация, колкото където отива едното, там отива и другото. Където отива таза, там отива и гръбнака. Ако обаче позиционирате таза оптимално и това, което аз предлагам на повечето дами е даже да вземат месесната част на мускулатурата на дупето и на задното бедро и да я сложат зад себе си, това много приятно пред колегите също се получава. И това позволява на лумбалния дял на гръбначния стълб да бъде в оптималната си позиция. Тогава много по-лесно може да отпуснете и плещите настрани, много по-лесно може да ротирате раменната кост, много по-лесно можете да дръпнете брадичката назад, така че отзад врата ви да бъде в издължената си позиция. Почини си малко. Само да добавя нещо.
А понякога помага, ако навием кърпа и я сложим mm-hmm. под дупето. Ако ви е трудно да поддържате таза си в неутрална позиция, ние тук има една стереопорова ролка, но може да сложите и хавлия на вита маничко, която може да сложите отзад-зад. Да, малко да ви подпре. Ето така, за да ви подпре лекичко и да ви помогне това малко височко, но може съвсем маничко да навиете кърпа, която да ви позволи да имате усещане за тази неутрална позиция на таза. И другото много важно нещо е да внимавате с това вдигане на брадичка нагоре и да се опитате да поддържате колкото се може по-издължен врат отзад. Не го правете толкова, че да ви създава напрежение. С минимално усилие придърпайте брадичката назад и удължете врата. Поеми си въздух, страхотно беше. Това, което искаме да ви напомним, е, че ресторативно движение не се прави с огромно усилие. Съвсем нежни са самите модификации в позицията на главата. Ако главата ви е много напред, много, много нежничко я приберете назад, за да не създавате излишно напрежение там, където го е нямало преди. Благодарим ви много за това, че бяхте с нас. Непременно направете 5-минутните тренировки от тази серия. През този месец всички упражнения са за правилно позициониране на стъпалата, раменете, главата, така че задължително си ги направете, за да може тялото ви без усилия да застава в тези позиции, които ви показахме в тези две лекции. Благодаря ви, движете се добре, чувствайте се добре и елате на MOVABG, за да научите повече за ресторативно движение. Чао! Здравей от мен!